Улични гангстери. Да-да-да-да. Епизод 2. Обратните завои. И така започваме. Обратен ефект, обратна тяга, обратен завой. Оказва се, че не е толкова просто да направиш обратен завой. Където и да било. Ситуация 3. Фокусът беше върху минаването на червено, но обратният завой е интересна тема и е хубаво да разбереме дали е правилен или не. Реших да попитам различни шофьори какво знаят за обратния завой на булевард България. До преди време мислих, че е правилен. В последно време много мнения почнаха да казват, че не е. Кое? Обратният завой на булевард България разрешен ли е според вас? Що да не? Не знам, разрешен ли е? Нямам си на идея, ма аз бих си го разрешил. Да попитам някой друг. Ако няма знак, не е. Освен за велосипедисти. Мисля, че няма никъде. По целия булевард не съм видял да има знак за разрешен обратен завой. Аз като шофьор мислех, че е правилен. И се замислил следващия път. Ако си с БМВ, може да обръщаш. Ако няма изричен знак за обратен завой, обратният завой е забранен. Ако има светофар и не забранява, е разрешено. Що да не направиш обратен завой? Колко му е? Зависи от... Дълбоки води се оказа обратния завой. Да. Не мога да повярвам. Това сериозно ли е? Ти да видиш. Ти си безсмъртен. Ниво 10. Оп. Нещо май заби. Добре. Я да видим какво ще каже Google Maps. Начална точка. Крайна точка. Дай да направим обратен завой. Хайде. Какво ти коства? Не ще. Официално Google Maps не дава да правим обратен завой. Сега ще ви покажа ситуации, в които със сигурност нямаш право на обратен завой. Каква красива италианска кола. И колко странна постъпка. Двойно непрекъсната лента. И движение назад. Има пешеходец, внимавай. Това е заблуден ниво 5. Честито. Наистина уникална кола. И ето още една ситуация. Неправилен обратен завой. Ти си заблуден. Ниво 4. Защото предната кола беше по-красива. Секция маневри на листовките. Въпрос 74. Казва, че не можеш да направиш обратен завой, когато имаш светофар с стрелка наляво. А в секция 8 преминаване през кръстовище също не можеш да направиш обратен завой, когато имаш стрелка наляво в светофара. Той се явява един вид задължителен. Ето защо смятам, че левия завой на булевард България и булевард Гешов е неправилен. Посока вляво е различен от обратен завой. Какво е вашето мнение? Коментирайте, споделяйте, да намерим заедно правилното решение. От колко време имате шофьорски стаж? Не съм шофьор. Имам повече от 10 дни. Отскоро? От 2 години. Още преди 10 карах курсове. 15 години. Значи, тези, които правят обратен завой, краката им... Край. Край!